Здравейте, пак съм аз и сега малко ще снимам малко PvP, но няма да е много, около 2 минути. Добре, мисля, че доста хора са насъбрали и мисля пак малко да снимам, че е яко. Яко си е. Така, ето този ми е целта, може би. Дай, вземай всичко, дай. Гипси. О, вижте кой влиза без дрехи. И това е много добре за мен. Много хора са ме насъбрали, това е гадно. Защото съм много добър на PvP и... се чудя кой да килна. Добре, и сега ще го спра след малко. Чайте, още малко се позабавлявам. О, яко е. Удрете който падне, косите аз никой вече не съм тем, освен Хоме 2-2 и Джак Марчо. Моят тем, най-здравия. С къде залепна там горе, бах ти човека. Добре, мисля това да е от мен. А, още 30 секунди. Той съм мисля най-добрия PvP. Добре, това е от мен. Бай-бай. Не, бай-бай.